Казвам се Адриана Николаева и работя като General Due Diligence Senior Analyst в TransferMate, която пък е част от групата на Frontech. Присъединих се към TransferMate преди една година. Преди това работех като бизнес консултант в финансова институция, но още тогава знаех, че искам да навляза в compliance сектора и благодарение на TransferMate успях. Тук съответно научих и всичко, което знам, а съвсем скоро бях повишена и в сениор позиция. В екипа сме общо 6 човека, като 3 сме в България и работим home office. Имаме един колега в Филипините и 3 в Малайзия. Бих описала хората в екипа си като позитивни, организирани и отзивчиви. Работата на General Due Diligence аналиста в TransferMate е свързана с първоначалната проверка на клиентите, като нашия екип отговаря главно за азиатските клиенти, но и не само. Събираме нужните документи за всеки клиент, проверяваме ги и след това извършваме първоначален скрининг и на база това извършваме оценка на риск. Целта на тези проверки е да проверим клиентите да не извършват финансови измами, финансиране на тероризма или да изпират пари. Най-често през работния ден разглеждаме новите клиенти на компанията, общуваме активно с екипа с продажби, който отговаря съответно за тези клиенти и разрешаваме различни казуси при нужда. Най-често казусите ни са свързани с документацията, която те са представили и най-често трябва да обясним допълнително за документи, които не са представили или не са достатъчни и защо те са необходими на компанията съответно, за да знаят защо ги предоставят. Еквивалентът на compliance в български език е нормативно съответствие. Това е отдел, който преглежда регулаторните изисквания и следи за тяхното стриктно спазване, съответно за да се предотвратяват финансови измами, финансиране на тероризма и изпиране на пари. Най-голямото предизвикателство в compliance сектора като цяло е, че той е силно обвързан с международните промени, нови закони, промени в регулациите на дадени страни, както и световните конфликти. Съответно, трябва винаги да си наясно с новостите. Според мен качествата, необходими за Global Due Diligence Analyst, са най-вече проактивност, умения за работа в екип, организация и желание за учене на нови неща. Един от най-големите плюсове за мен в компанията е гъвкавото работно време, както и разбирането, което тим лидерът проявява, ако има неотложни ангажименти и мога да започна по-късно работа, примерно, и след това да си отработя съответното време. И това ми дава възможност да разполагам по-добре с времето си. Съветът, който бих дала на хората, които искат да се присъединят към екипа на Frontech, е да не се страхуват да задават въпроси, защото екипът е много отзивчив и винаги насреща да помогне с каквото може, а това е най-лесният и бърз начин да навлязат в материята.